Казвам се Катерина Куртева и съм мениджър подбор връзки с образователни институции в Съдърланд. Това, което търсим, е млади таланти, които владеят различни езици. Към момента в компанията се предлагат над 16 различни европейски и неевропейски езика и съответно основните позиции, които предлагаме, те са свързани с обслужване на клиенти, техническа поддръжка и бек офис. Разширяваме се много добре. През изминалата година достигнахме вече 1900 служителя, така че се надяваме да срещнем днес с нови попълнения в нашите проекти. Един от основните проблеми или по-скоро предизвикателства, които срещаме, е, че голяма част от младите българи избират своето образование и своето развитие да се случи в чужбина. Това, което ние насърчаваме и вярваме, че именно както има развитие за хората, които остават в България, така има и тези, за които са учили, повишили са своите знания, квалификация и се връщат обратно, за да търсят своя кариерен път тук. Така че се надявам да се срещаме с все повече хора, които именно са решили да използват знанията си, използват високите нива на езици, които са усъвършенствали, така че да работят успешно и в нашата компания като цяло в България. Националния ден на кариерата е най-големия форум и за мен е огромно удоволствие, че за поредна година съм тук. Това, което очаквам, е именно да видя млади мотивирани хора, които имат желание, знаят защо са тук, направили са съответно свой информиран избор за събитието и търсят и имат желание да се развиват.